Ще ни разкажеш ли малко повече какво всъщност направихте тук и какъв е мащаба на този хотел? Всъщност сградата е 12-етажна с 14 000 РЗП и ние реновирахме всеки един квадратен сантиметър от тази сграда в срок от 10 месеца. Наистина звучи непостижимо, но все пак ние сме професионалисти. Какво предизвикателство срещнахте в цялостната реновация на този хотел? Основното предизвикателство беше срокът и високото качество на изпълнение. Смятам, че се справихме много добре с това. Ще се радвам да ни споделиш малко повече за техническата част, защото от това най-много се страхуват възложителите. За техническото изпълнение на проекта се погрижих аз като ръководител на Art Building. Реновирахме два от етажите, като цялостно ги преустроихме. Сменили сме цялата електроинсталация, както на тези два етажа, така и в хотелските стаи. Обновихме всичките облицовки, настилки и реновирахме всичките стаи, както и общите части на хотела.